Хей, здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как можете да направите прическата на Gigi Grant. Тоест, ако сте си пуснали косата, пуснали сте косата на Gigi и искате пак да я направите така нагоре, както си е в истинския й вид, ще ви покажа как можете да си я направите. Ще са ви нужни стойката, която й седи в косата. И ако сте я изгубили, можете да си я направите сами от две маниста и една клечка за зъби между тях, горе-долу, с това разстояние и с тази големина трябва да са манистата и в дупките пъхате клечка за зъби, трябва да е това с това разстояние и можете да си направите, ако сте изгубили стойката. Така, ще ви трябва гребенче и ластичета. Те са прозрачни. Всъщност аз не съм виждал по магазините да се продават от прозрачните ластичета, но все пак купувате кукли, развръзвате и някои от косите, разбира се и още докато са в упаковките на куклите, те им завързват косите с прозрачни ластичета и можете да не ги късате, а лекичко да ги вземете и да ги използвате, когато искате да се направите прическа. Така, стига говорене. Нека да започнем. Сложете Gigi на земята и срещете косата. Но да ви кажа, ако си я развържете, те и слагат някакъв гел на косата, където става твърдо. Но вие като изсрещате косата и я пуснете, да й направите примерно друга прическа, защото косата й е доста дълга и може да й се правят доста прически. И за това, вече като я развържете, я среща, тя се омазнява от този гел, който е сложен първоначално в косата и за да бъде твърда. И ви съветвам първо да измиете с вода, след това да сложите веро в косата и добре да го стриете. След това да я изплакнете на чешмата, много внимателно. И след това пак да сложите веро във вода и пак да я измиете и вече да я изплакнете и да я оставите да изсъхне на печката или за една нощ би трябвало да изсъхне. И така стига, както казах, приказки, трябва да я сложим куклата на земята и да започнем да й режем косата нагоре. Първо я срещаме отзад, а след това и отпред. И вземете едно от прозрачните ластичета и вържете плитка, стегната и хубава. Ето аз я вързах хубаво изтегнато с това ластиче и вече след като сме готови, хващаме и двете части на косата и дърпаме, за да я затегнем. След това хубаво я сресваме. Както и отзад. И слагаме ето това нещо в косата. И сега ще ви покажа как. Направете по този начин, т.е. както е така, куклата и хванете плитката и я направете ето така и си сложете ръката отдолу. Т.е. хващате и плитката и я разтурвате настрани. Ето личи си къде съм я хванал. И да сложим ето тази поставка вътре. Ето сложихме я и сега вдигаме косата и както виждате тя е вътре. Сресваме лекичко и напипваме къде свършва това топче. Измаме ластик и завързваме здраво. Ето както виждате и ето тук е второто топче. И разбира се вземете ластичето и затегнете, т.е. завържете го стегнато. Ето както виждате се получи и Gigi е готова. Но косата й не седи така и за това трябва да вземем друго ластиче и да я затегнем ето така. Взимаме косата, както виждате я навъртаме и я слагаме ето тук. Взимаме ластичето и хващаме ето това второто ластиче с това нещо. И после го правим, здраво с по-голямо ластиче. Ето така. И, хващаме ластичето и го прикрепяме. И така.
По този начин Джиджи Грант се здоби с същата прическа, с каквато всъщност е била. Благодаря ви, че гледахте клипа ми. Гледайте и другите ми клипове. Харесвайте, коментирайте и не забравяйте да се абонирате. Чао!